А сега следва разговор с председателя на ВМРО Красимир Каракачанов по горещата, в буквалния смисъл на тази дума, тема за палежа в Битоля и ветото на България върху евроинтеграцията на Северна Македония. Преди това да си припомним какво каза председателя на Българския културен клуб в Битоля. Човешкият човек да се страхува, но това не означава, че ще спреме с работата ние. Напротив, ще видим още по-големи Ванчо Михайловисти, по-големи българи и ще се бориме за идеята Македония-Швейцария на Балканите, където и българите ще си ги вземат своето место в страната ни. Красимир Каракачанов е тук. Здравейте. Здравейте. Познавате тази тема. Според вас случайен ли беше този палеж или беше провокация? Защото видяхте, има и такива тези. Някой просто нарочно, за да провокира напрежение между Македония и България, го направи. То, това е тезата на македонските управляващи. Някой друг им е виновен. Само, че този... Полицейските записи много ясно показват нещата, как един не особено опитен човек с маска влиза, пали, между другото огъня го почва и него и той бяга. Това е следствие на цялата политика в Македония на възпитание в омраза към България. Това е резултата. Ето за това говорим ние от много години. За това, че такава държава, която десетилетия наред възпитава омраза към българите, към всичко българско, към българската история, към българската държава, няма място в Европейския съюз, докато добре, не прави тези рецидиви. Когато говорихме за разширяването на Балканите, на Западните Балкани, ние не знаехме ли, че Македония, казвате вие, и бяхте вице-премьер, мрази българите? Ама точно за това беше и този договор. Това ви питам. За това беше и този договор от 1 август 2017 година. Какво ни изпълниха този договор? И какво изпълниха? Те питам какво ни изпълниха. Ами, примерно, нищо, което касае общата ни история. Нищо, което касае правата на българите. Нищо, което касае езика на омразата, не изпълниха. Тоест, за 5 години, ако погледнете учебниците, по които и тази година ще тръгнат на есен децата, ми те са същите от преди 20 години. Там българите са фашисти, татари, окупатори, най-гадното племе на света. И тези хора смятат, че по този начин, само защото американците имат някакви стратегически интереси на Балканите и ги бутат на всяка цена да влязат, могат да продължат с тази антибългарска политика. Вчера слушам македонския президент Пендаровски, слушам македонския премиер, които обясняват, това е провокация. Ма тая провокация вие възпитавате десетилетия. Тази омраза вие възпитавате десетилетия. Ами, айде, имало ли е по-отстъпчив и безличен в политиката си по Македония български министър-председател от сегашния? Не е имало. Човека, който и до днеска се чуди как да угоди на външните фактори и България да си предаде интересите. Вие упорито говорите за това. Те и него го посрещнаха със същите плакати. Щом е българин, той трябва да е лош. Щом е българин, той трябва да бъде упрют. Без значение, че той е на тяхна страна, буквално. За разлика от цялото българско общество. А вие защо упорито внушавате това, че има натиск, на който той се... Е как да нямам? Чакайте, натиск може да има. Но вие твърдите и от вашите среди излиза новина, мълва, че той вече ще предаде националните интереси. Няма мълва, има факти. Има факти. Е какво се е случило? Кой е факт? Какво се е случило? Кой е факт? Ами вижте, имаме рамкова позиция от 2019 година. Добре. Имаме решение на парламента от 2019 година. Имаме съвет по сигурността на президента по време на това правителство. И имаме консолидирана обща държавна позиция. И каква промяна има? Каква промяна има? Не виждате ли напъна на министър-председател и на неговия екип, на неговите хора, на неговите съветници, началник на кабинети, те водят собствена политика. Ама дайте примери, кажете да факти. Какви примери искате да ви дам? Факта, че се предприемат политически ходове в Европа и в Скопие. Какъв ход? Без да знаят как срещи ангажименти и така нататък. Сега отново се готви нещо, което за пореден път чуваме, че ще влиза в парламента. Какво трябва да влезе в парламента? Това го чувам от няколко месеца. Чакайте сега, аз цитирам в момента само министъра на външните работи. Сегашния министър на външните работи. Госпожа Генчовска, не я цитирам. Тя говори, че има две политики. На премиера и неговите съветници и на външно министерство. Тя го казва. Не го казвам аз. Аз само го анализирам. И това, за съжаление, е факт. На срещите в Скопие, когато отиде сегашния премиер, не присъстваше дори посланника. Извън всякакъв протокол международен. Извинявайте. Също какво така, трябва да ни говори това? Това трябва да ви говори, че някой се опитва зад гърба на българските институции, зад гърба на парламента, който има решение, и зад решението на Консултативния съвет по сигурността от януари,
да се вземе друго решение, да се обработи общественото мнение. Добре, ще ви кажа нещо друго. Представители на българските организации в Македония са викани и са обработвани. От кого? Е как от кого? От екипа на сегашния министър-председател. Ако се направи ход на компромис, те да подкрепят един подобен компромис. Само, че тези хора няма как да го направят. Съветници на премиера ли са викали тези екипа хора? Екипа му. Екипа му. Еми, знаете, те кои, сигурно са десетки, стотици хора. Не са стотици. Това, че има 40 души назначени за съветници, които никой не знае какво работят, е друга тема. Говорят тези, които движат темата Македония. Кой движи темата Македония? Съветника му, госпожа Чернева. Е викала. Не, аз казвам, кои движат тази политика. И началника му на кабинета, каква беше Лена Бориславова. Това са хората, които бутат заедно с него в тази посока. Вчера чуваме, или онзи ден беше, на вице-премиера Василев изказването как, ние сега ще искаме Европа да стане гарант. Това не е работа на Европа, да става гарант на нещо. Ние имаме договор двустранен, който не се изпълнява. Кой да ти бъде гарант, когато едната страна не желая да влиза в правия път? И затова най-нормалният подход е да не се дига ветото и държавата България да продължи да се отстоява интересите. Това е логиката. Всичко останало просто не е нормално. Е това, което се случва в Битоля, е следствие на това антибългарско възпитание в Македония, сега Северна Македония, продължение на десетилетия. И обаче сега се сещам, когато открихме този културен център, казаха, че пък ние правим провокация, защото, видите ли, според тях Ванче Михайлов бил фашист. Сега, значи, те могат да говорят какво си искат. Само, че този културен център, Иван Михайлов, е регистриран от Македонски съд като легитимна организация преди 3 или 4 години. Македонския съд го е регистрирал. И всъщност тази делегация, която отиде, беше само за откриването на клуба. Клуба има дейност и е регистриран преди 3 или 4 години. И го е регистрирал Македонския съд. Е, защо тогава не беше провокация? Провокация, защото тези хора, които са в този клуб, Иван Михайлов, не са готови да направят компромис със собственото си съзнание като българи. И поставят въпроса. Активни са и в интернет, активни са като обществени прояви. А това не се харесва на властите в Скопие. Има един контраргумент на мнозина. Значи, партизаните на Тито още са герои за днешните северно-македонски политици, а един десен политик, какъвто Иван Михайлов, е фашист. Извинайте, ме, това не ви ли мирише малко на времената от комунизма от 44-5 година, когато всеки, който не е съгласен с правата комунистическа линия, е фашист, враг и така нататък. Ето това е, че Македония е такава държава. Това е държава, която е създадена... И ние сега искаме да я превъзпитаме. Ами ако искат, ако не искат, извинявам се. Аз ако бях на сегашното правителство, щях да ми кажа, господа, разговорите приключиха. Когато имате условията, разговаряли сме 1000 пъти. Когато стигнете до извода... Значи едно условие да си пренапишат учебниците. Пример, питам ви. Да, разбира се. Това е едно условие. Да си не пренапишат учебниците, които българите да не са татари, монголи и фашисти. Естествено да не се краде българската история. Второ, да се махнат всички онези паметни плочи, които проповядват и паметници, които проповядват тази фалшификация. Трето, българите в Македония да не им палят къщите и клубовете, а да бъдат уважавани като граждани. Нали, това са неща, които трябва да се направят. Иначе няма как да стане. Иначе ние какво са? Ще се лъжеме, че те се променили. Не са. Ами вижте какво се случва. Нали, бяха прокламирани някакви комисии, които ще ли... Какъв е резултатът от тези комисии? Вече 6 месеца. Нула. Един полет на самолета София-Скопие с 8 души пътници. Къде е коридор номер 8? Какво свършиха тези междуправителствени комисии? Нищо. Самата историческа комисия преди 2 седмици обявиха, че следващото заседание ще бъде кога? Септември. Е, чакате до края на юни. Трябва да решиме вашия въпрос. Вие натискате да почнете преговори, а още от началото на май отхвърляте работата на тази съвместна историческа комисия за септември. Това показва, има само един контраргумент, който съм чувала много сериозен, че нашата позиция на практика бута Македония в лапите на Русия и Путин. Чакайте сега. Първо, Македония като идеология, македонизма като идеология е идеология, измислена в Москва от Коминтерна. Това е комунистическа идеология. Какви лапи на Путин? Вие виждате ли разлика между американската и руската позиция по Македония? Аз не виждам. Друго, Македония е член на НАТО. Какви лапи на Путин? Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.